Договор за съвместни дейности относно програмата и изпитите за придобиване на немска езикова диплома първа степен ще подпише Шуменската езикова гимназия Никола Вапцаров с Централното бюро за училищно образование в чужбина на Федерална република Германия. Парафирането на контракта ще стане в утрешния ден. Дипломата по немски език на конференцията на министрите на културата на Германия се получава след полагане на изпит по немски език от учениците в училищата, включени в партньорската програма на Централното бюро за училищно образование в чужбина. Дипломата по немски език е призната в цяла Европа.